Отново сме в Minecraft Telnet BG. IP-то вече в първия клип на този сървър го има. Тук има много. Седмична награда, 20 меса, токен, 3 евента. Job Price Rank 1. Седмична награда, 1 SMS токен, 2 евента. Е Султан Rap Game. Седмична награда, втория евент е Rovер 169, ранг 3, топ 3 килърите. Само чакайте секунда, се ще дадам. И така да продължим. Този клип най-вече ще се бием сигурно на Warband. Малко ще ходим в холма. И така, да видим дали малко. Така, след 10 минути има евент, обаче аз ще спирам клипа, нали, преди евента. И ако ме питате защо, защото няма присъствам евента. Защото с родителите ми ще излизаме. И така. Заходим на Warp. Опа. And мъгъл. Така. Айде бе. Гледа. Аре. То споко ме сваля, бе. Бати момника. И така. Да предупредя на 13 или там 15 абоната ще направя една томбола. Печеливша ще спечели един сигурно Pro 3 или Pro 4 дъмнасет с дъмомеч. Аз ще го анчант налично, няма хубаво на евентите. Нали, най-вече защото имам пръстен уроци, понеже ще кандидат съм гледал. Мале, то също разигра играта. Майо ми сега тук е отворен. Аре, нещо тук. Аре, бар. Така. Изчакайте само секунда, ще дойда след малко, ще пусна клипа, когато дойда. И така, тук съм. Какво стана с евента? Така. Добре. Явно никой не иска семята. А то няма спред така мудра. Ево ми е сега, бе. Аре. Скачай. Даже ще се бия на F5. Аре, бе. Така с флай интересно се биеш, нали? Job Price. Добре, аре. То няма с кой се бия. Така. Добре. Но спам ще отида за малко. Ето, в миналия клип си показах инвентара. Нещо подобно на този сет ще е вашия. Пък ако някой ми иска тех шарпака да пише в коментарите. И така. За жалост не мога да бъхвам легендарки вече. Ще ги направиха от сайта. Казах в миналия клип. И така. Мисля да отида до холма да направя един дъмасет и да го анчант, да видим какъв ще ми е късмета. Даже още сега ще взема. Ето 300 реля. Така. И това да знаете, че вече е моя холм. В миналия клип бях за кратко в него. Така. Така, това хубаво, че намираме дъма неща в честовете. Един дъма меч ще взема.
Така. Сега какво ни остава да направим? Панталонки. Добре. Така. Отиваме на LARP Enchant. Имаме какъв ще ни късмета. Така. И Pro 4. Първи enchant. Опа, забравя да купа. Така. Pro 3 Tones 2 Unbreaking 3. Хубав enchant. Опа, забравя да купа. Така. Сега видим панталонките, ако ще ги чакаме. Fire Protection 3, добре, това не е много хубаво. В смисъл, нали, има най-добри предимства, има и лоши. Все едно. Така. Нали, нещо подобно Pro 4, да се надяваме, поне Pro 4 да се падне. Другия път като, нали, енчантвам за новата Project Protection 4 Unbreaking 3. Добре, това е сета, който ще енчантна, да видим меча. Така. Сега няма се падне нещо хубаво. Комбак 2 Unbreaking 3. Баси късмета. Няма що. Така. Чекайте само да видя наградника Protection 3. Ето този е по-хубав. Каската. Също знаете ли какво ще направя? Така ще ги сменим. Опа. Мисля, по-силните са ми там. Според мен те са просто добри. Така. Победил ще вземе 2 легендарки, защото нямам легендарки много. Трябва да си харча парите, докато имах възможност да купувам легендарки. Така. И някакъв подобен меч, ето този ще е в томбата. И така. Отидем да видим колко пари имам. Добре, после ще си ги установя. С бъга аз ви го показах. Ако такова, ако нали, разберете, не дейте да казвате на Smite.bg или там някой друг, защото в момента ги изнудвам и ако такова, ще ви правя по-лесно томболи и може да ви кажа още един бъг, нали, като ми дадат ранг. Ако ми дадат. Така, и мисля, след малко да спирам, ще се чуда какво правя. Няма много PvP. Няма с кой се бия, ето го спартанец. Не мога. Просто така вика пича. Така. Видим, нека да отидаме. Я видим на... я всъщност. Така. Като виждате, тук повечето неща са подредени. Иначе за най-важните айтеми, нали, каски, наградници, панталони, обувки, мечове. Ето тук са голденките, нали, легендарки, ако имаме ненужни. И така. Тук са нещата за пошънки, лукове. Така, да видим нещо. Тук един приятел се настаня в момента. Коко Окок. И така. Принципно като съберем там 3-4, тук си играем на криница. Това е на Брай 9, който по-натам ще снимам с него. И ще го добавя в... нали, ще му добавя канала по-натам в клиповете ми. И така. Да повторя отново за томболата. Ще се добия с 15 абоната. Ще направя една томбола. Вече знаете какъв ще е сета. Нали, Pro 4. Мече ще Sharpness 5. Fire 2 сигурно. И така. Ще направя специално клип. Как те гледат томболата. В смисъл да няма разсърдени, да викат, че съм дал на мой приятел. Всичко е било нагласено и такива работи. Ами, мисля това да е от мен. Довиждане.